Нека да направим секс чек с шурчек. Кой прави по-хубав масаж? Кой обича да експериментира повече в спалнята? Кой каза обичам те за първи път? Кой обичайно се извинява първи след спор? Кой е по-вероятно да изпрати палаво съобщение на другия? Кой издава повече звуци по време на секс? Кой е по-вероятно да инициира ролева игра? Кой има по-мръсно подсъзнание? Кой е по-склонен да предложи да използвате играчки? Кой от двама ви има фетиши? Кой е по-склонен да участва в еротичен филм? Кой е по-склонен да изпрати на другия секси снимка? И последно, кой обича повече да се гушка след секс?